Тези дни в редакцията се обади Мария Колева от Трън, плачейки. Жената и съпруга ти имат 20 овце в Ждрело. Мария Колева е безспорен фаворит на конкурсите за овче кисело мляко в Трън на празника на млякото, посветено на Стамен Григоров, откривателят на Лактобацилус Булгарикус. Мария е позната и на японските дипломати у нас, които са вкусвали от нейното гъсто кисело мляко на празника, което като обърнеш гърнето, в което е заквасено, не пада на земята. Нейният съпруг е пенсионер, регистриран земеделски производител. Мария работи в България, а част от годината ходи в Испания да изкарва пари допълнително. За да може да осигури средства за подръжка на стадото и за да плаща осигуровките на съпруга си, който пък е поел грижата за овцете. Та точно тази Мария, която не може да вдигне поглед от работа, не получи последните пари по помощта Деминимис. Те бяха извънредно отпуснати, за да компенсират ниските изкупни цени на млякото и сложната обстановка в сектора на овце и кози. Не ги е получила, защото не е разбрала, че трябва да подаде документи в областната дирекция на Държавен фонд земеделие в Перник. Ще ги махна тези овце другата година. Не мога да смогна, държа ги, защото ги обичам тези животни. Кога да гледам телевизия и да слушам радио, за да разбера, че ще ни подпомогнат извънредно. Нямам време от работа, плаче, неудържимо. Жената по телефона. Мнозина ще кажат, е как така не е разбрала, че дават деминимис. На Лигър мяха радиа, телевизии, вестници, сайтове, социалната мрежа. Държавата се разтресе. Заместник-министри си заминаха заради чумата по овцете и наредбите за млякото. Течаха през съобщения от Държавен фонд за меделие, колко заявления са изплатени и предстои да се изплащат. Да, всичко това е вярно, но не съвсем. Защото това е реалността на хората, които са свързани с медиите, с политиката, администрацията и пенсионерите, които убиват самотата с телевизия. Публична тайна е, че огромна част от обществото игнорира този трафик на новини. И сред младите и образовани хора, и сред средната активна възраст. Едните, защото не намират решение на проблемите за собствената си персона и са поставени винаги в позиция на наблюдатели. Другите, защото са затормозени от чернилката, която излиза и от телевизии и вестници. Други като Мария просто защото не могат да вдигнат поглед от работа. От фонд меделие също признават, че повечето от малките животновъди и пчелари, които са в планинските райони, трудно научават за помощи, които са предназначени за тях. Антон Сония Петкова, директор на областната служба на фонд земеделие в Габрово, обясни с прости думи. Големите и средни фермери са осведомени. Те разполагат с хора, които да следят какво излиза на сайта на фонда или в службите по земеделие. Проблемът е с малките, защото много от тях нямат интернет, а още повече време е да се интересуват какво става. Затова много често ние се обаждаме да ги подсещаме за сроковете, за да не ги изпуснат. Това особено въжи за помощта де минимис. Ето, областната служба в Габрово просто прозванява потенциалните бенефициенти. Въпрос на добра воля и загриженост. Какво се е случило в областната служба на фонд Земеделие в Перник? Справка на Агротиви показа, че оттам са поступили точно по правилата. Информацията за деминимис е качена на сайта, както и на таблото в службата. След това ръководството е призовало всички земеделски производители, които идват по работа в дирекцията, да разпространяват новината за изварената помощ за овце и кози сред колегите си по селата. От службата заявиха, че са помолили лично да съдейства бившия шеф на общинската служба по земеделие в градчето. Той се е ангажирал. Но Мария Колева и вероятно още много такива като нея научават за правото да получават пари по Демимис, когато тези пари вече са раздадени. Извинявайте, че ви притеснявам, затвори телефона Мария Колева, приглащайки сълзите си. Това е. За мен изводите са. Този начин на осведомяване чрез телевизия и радия, сайтове на информационни служби очевидно не действа за малките стопани. Но истина е също, че областните дирекции на фонд земеделие си имат достатъчно работа и няма как да прозваняват всеки един стопанин по-отделно, освен ако някой не го стори на добра воля. Следователно, може би трябва да се намери и друг начин, който не е задължително да бъде разписан като задължение в нормативните документи. В крайна сметка, важното е пари да вземат хората, които наистина се грижат за животни. Те нямат администрация, която да следи сайт на земеделското министерство и на земеделския фонд. Защото от сутрин до вечер тичат по баирите. Може би кметовете на населените места трябва да поемат ангажимент във връзка за разпространението на подобна информация. Нищо, че не им влиза в преките задължения. Защото когато малките зарежат овцете и козите и хукнат към чужбина, те ще останат без електорат. А това са хората, които крепят селските райони. Третият въпрос е морален. За него писани закони няма хайде, ние българите да я зарежем тази люта завист за щяло и нещяло и да бъдем малко повече добри хора.